Това е един експеримент, поредният експеримент и една от изложбите, които посвещавам. Посвещението първо ще бъде по повод баща ми. 10 години от смъртта на баща ми. След 2-3 години живот и здраве ще направя една изложба, която ще посвета на моите преподаватели. Завършил съм в Академията Плакат и 16-та година всъщност са родени и двамата и всъщност сега 2016-та ще стана 100 години от рождението. Един невероятен повод. Това е една прелюдия към поредния експеримент и не бях работил в тази посока доста време. С акварела, проблемите с акварела да контролираш цвета и водата е нещо невероятно, едно преживяване. Следващата изложба може би ще бъде пак в тая посока на живописта. Ти акварели, 40 на брой, са в рамките на 40 дена правени. Така че всеки ден се поставях някаква задача и се опитвах в рамките на дена да приключа. Не че после нямаше време за някои от работи да ги продължа, но за мен тая изложба е експеримент. Затова подбрах тази техника на акварела, защото с маслото нямаш как в рамките на един час да се опитам да завърша една работа. Маслото, знаете, търпи подложки, съхнени и така нататък. Това е което дори в една такава зала мога да видя, тъй като в ателието пространство е малко и нямаш как да видя цялата тази експозиция. Да обърна внимание на вашата преподавателска работа. Виждате ли доброто бъдеще на хората, които ще се занимават с изобразително изкуство? Много пъти съм казал, че в тези професионални училища, затова и в рамките вече на 25 години преподавам, се завъртат невероятно талантливи ученици. И то от един район тук, който може да се каже, че последните 10 години доста се ограничи. Иначе гимназията е със статут на национално училище. Имаме ученици от почти цяла България. И интересът към тия три специалности е невероятен. Може да се каже, че никой няма представа какво притежаваме всъщност. В училището изключително преподаватели са преди всичко художници и между другото преподаватели, но много активни професионалисти и работи върват за сега. Вашето послание към хората, които ще бъдат тук на откриването след малко и онези, които ще имат възможност да посетят изложбата и в следващите дни, какво ще им кажете? На откриването може да се каже, че една изложба не може да се разгледа. Пожеланието ми към ти, които искат да я разгледат, дори и аз не съм я разгледал както трябва още, е в един от тия, може би, 25 дена, когато искат, могат да дойдат да обърнат внимание на всяка една работа и така ще добият представа още взето за един труд, който е привидно някакво удоволствие, но в момента на откриването може да се изпита това удоволствие. Иначе не усещаме какво създаваме. Дори нямах предвид, че ще стане и тая изложба. Тъй като беше експеримент, не очаквах, че може да предизвика и такъв интерес. Но въпрос на гледна точка и на отношение към изкуството.